Благотворителна инициатива седмица преди Коледа бивши военни парашутисти зарадваха с подаръци деца, настанени в институции в Монтанско. Кои са въздушните асове и какво подариха на децата? Въпрос към Рени Христова. Здравей! Добър ден от летателния център в монтанското село Ерден. Със сигурност можем да кажем, че това е най-благородната въздушна операция изобщо в България. Тя се случва тук в страната ни за втори път, наречена е Той Дроп. За какво става дума? Става дума за кампания на бивши военни парашутисти от много страни, 15, най-далечените Канада, САЩ. Повече подробности ще ни каже председателя на Съюза на парашутистите в България, полковник Владимир Милевски. Здравейте, радваме се, че отново сте тук. Колко деца ще зарадвате и с какво? 20 деца с подаръци, дрехи и обувки на стойност около 2000 евро и в същото време очаквам и спортни екипи за още около 1000 евро да пристигнат до дни. Децата, да уточним, са от центрове за настаняване от семейен тип. Единият в Монтана, другия от монтанското село Гаврил Геново. Чуйте какво казаха ръководителите на тези институции. Нашите деца са на възраст от 9 до 17 години. Очаквам да се зарадват на хубавите емоции, на приятно изживяване, дори да не видят скоковете, да се докоснат и да видят парашутисти. 8 деца. Са тук? Да, които всички са тук. За тях беше за пръв път миналата година и сега са много въодушевени да видят отново. Те от миналата година са много доволни от преживяното тук, от подаръците и тази година очакваха с нетърпение. Децата получават подаръците си в този момент. Всичко това трябваше да се случи с скокове в небето и парашутистите да скочат с тези подаръци. Поради технически причини самолетите не успяха да излетят. Сами разбирате, зависими са и от времето, но 20 деца днес ще грейнат с усмивки и с торбички с подаръци, каквито не са и очаквали. Със сигурност ще бъдат много щастливи тази Коледа. Рени Христова за чудесната инициатива на група бивши военни в Монтанско. Рени, благодаря.